Много хора живеят с нагласата, че нещата просто им се случват. Те обичат фразата "така ми е писано". Те живеят пасивно и не предизвикват никаква промяна в техния живот. Истината е, че има два типа хора – неактивни и проактивни. Неактивният човек е този, който обвинява всичко, освен себе си. Когато неактивният човек получи лоша оценка, той обвинява учителя или теста. Ако неактивният човек напълнее, той казва "такъв ми е гена" или пък "нямам време от учене". Ако има финансови проблеми, обвинява системата или правителството. А ако няма успех с жените, търси причината във външния си вид или това, че няма много пари. От друга страна, проактивният човек поема отговорност. Ако е получил лоша оценка, той мисли за това как може да се справи по-добре следващия път. Ако проактивният човек напълнее, той няма да си губи времето и да чете статии в интернет как да отслабне, а ще иде на фитнес, ще поеме нещата в свои ръце. Ако проактивният човек има финансови затруднения, той ще започне да чете книги на Уорън Бъфет или Тони Робинс, за да разбере как да излезе от тази ситуация. А ако няма успех с жените, ще започне да се грижи за себе си и да излиза по-често, за да добие опит и самочувствие, вместо просто да седи вкъщи и да се самосъжалява. Голямата разлика между тези два типа хора е тяхната нагласа. А именно нагласата, че имаме контрол върху нашия живот и това, което ни се случва. И че каквато и ръка да ни раздаде живота, от нас самите зависи как ще я изиграем.